Добро утро! Станах в 6 часа специално, за да заснема този невероятен изгрев на язовир Малък Биглик. Сърцето не ми издържа, гледайки го от прозореца тази красота. Обляках се набързо и изскочих. Целият язовир е в мъгла. Температурата някъде е 3-4 градуса. Слана има. Тихо, спокойно, въздухът е кристално чист и реже направо. Обикновено хората стават в това време да ловят риба. И затова да покажа на рибарите, че в средата доста риба играе. Вижте. Дано се вижда. Какво да ви кажа? Няма по-голямо щастие да се събудиш на такова место, а камо ли да го заснемеш. Приятен ден. Чао, чао.